Ние се прекланяме пред погледа и пред подвига на хилядите войни, които са давали живота си за освобождението на Плевен. Храбрите бойци, които полагат пред олтара на свободата неизживения си живот, неосъществените си мечти, несбъднатото си лично щастие. Героите, които стягат обръча на битката, която ще остане паметна за поколенията. Битка, получила името си от историята Плевенска епопея. Храбриците, загинали в нея, записват най-светлата страница в новата българска история. Първата страница на нейната жадувана свобода. Слово по повод 10 декември, ден на освобождението на Плевен от турско робство и на признателността на гражданите към загиналите за неговата освобождение, ще произнесе кмета на община Плевен доктор Валентин Христов.